Тук си бил, а? Ама я излизай, това е реанимация, господинът не е добре. Как може да нахлувате така? Виждате, че господинът е потрошен, паднал е от 6-ти етаж, не може такова нещо. Слушай, какво бе, говореща бухта такава. Аз съм у шефа на това, не е идвал една седмица на работа, бе. Искам да ти видя грозния дебел гъс да се насочи към коридора, иначе ще ти пръсна тиквата, ясно ли ти е, бе? Говорещ плондир. Какво става, бе, моето момче? Шефе, паднах докато простирах дрегите. Данчо, виждам, че тук си почиваш много добре. А искаш ли като пиеш вода да заприличаш на фонтан? Мога много бързо и лесно да ти направя 6-та дупка на гипса, съгласен ли си? Имаш късмет, че това е пистолетът с капси на малкия. Ще те заеба в измекяра недодяван. От една седмица не мога да смогна на работа, келеш такъв. Дошъл ми на хотел тук да почива. Стига си се лигавил и ставил тук веднага. Ей, няма да вдигаш гарантия тук, че ще те направим на... Нищо ще те направим. Ей! Няма да идваш на работа ли, бе? Е, така печем шишче на село. Така става, когато се правиш на лут и кръшкаш на шефа. Мамино бавец, забравихме да се ръкостискаме. Понякога съм толкова невъзпитан или сигурно от годините. Дай здрасти! Не сме се виждали от една седмица, приятелю. Ей, в понеделник те искам на работа, иначе ще докарам там с кревата, го пак такъв. Сега се прибираш у вас, тръгай веднага, бе! Ставай, се обличи сега веднага, пред мене тръгвай! Веднага тръгвай пред мене! Чакай, бе, къде тръгна толкова бързо, бе, нали ти казах да ме изчакаш, бе, нещастник? Господин, оставете човека! Този господин е психопат! Дойде да бие Ости човека! момчето, педерас! Колеги, дръжте го! Пуснете ме, той е мой служител! Пуснете ме, бе, ще ви го набием от пагоните! Какво сте го накацали, бе, курви? Всички в страя да ме слушат много внимателно. Тук аз командвам. Аз съм сержант Асен Кирев и ако някой от вас прояви своеволието да се обърне към мен по малко име, нема да му се верва какво ще стане. Ясно ли ви е, джендъри скапани? По-силно викайте, че нищо не чух, бе. Покажете, че сте мъже, майка му дева. От вас, кашкавалени дебили, аз трябва да направя истински железни копелета в рамките само на 3 скапани месеца. Няма да съм никак толерантен към глупавите въпроси и идиотските ви физиономии. Не искам да ме занимавате с глупости от типа сержант така ми се, сержант пишка ми се, днеска съм настинал и не мога да клякам, лявата ми топка се подул, Киро пръдна и Захари каза, че мирише на джибра. Мамка му, всички вие тук трябва да станете мъже за 3 месеца, искам да го проумеете. Никой няма да си позволява да скатава и да се прави на хитрец тук, защото ще загази. И ти ли си от факултета, моето момче? В сравнение с други години, през тази година в отделението има значителен брой бразилци. Това малко ме притеснява. Ако някой си мисли, че кражбата на хавлия или джапанка е героизъм или средство за оцеляване, ще го третирам като мухлю. Ще го вкарам в гардероба на моя кабинет. Ясно, сержант. И ще му прещипя топките на вратата. Ясно? Ясно, сержант. А на теб защо не ти е ясно, бе, тапак? Не е ясно, сержант, ясно! Повече няма да ме питаш дали на мене ми е ясно, защото тук аз задавам въпросите, ясно? Ясно, простайте, сър! Ме наричай сър, жалък джендър такъв, фана от тен от 30 безмислени прекарани нощи в солариум в центъра на Пазарджик, глупак. Ще ти откъсна топките и ще ги хвърля на кучето Караман, който се намира задния двор на поделението. Той се осмелява да констатира на глас за стомашните си проблеми. Защо ме карате да откачам и да започвам да ритам задница и да хвърлям обувки пред прозорците и да псувам вашите скапани, мръсни, гадни майки? Кой от вас, джендъри такива, се опитва да ме ядосва? Ти ли, бе? Кой ти ли го каза това? Ще ти щупя очилата, отговаряй ми! Отговори, че ще разтворя униформата, ей! Съм аз, сър! Сигурен ли си, че не си бил тогава? Защо мирише на война? Отговаряй, педерас! Аз си изпърнях, бе! Така ли? Значи ти си се изпърнял. Я гледай какъв хубавец. Сега ще направя нещо много интересно. Ще ти набия една тупаница за назидание, кръдля. Стани, защото ще изтапаш униформата и ще се наложи да те ритам до закосвалнята и ще изпотроша всички чини и долу с теб, глупак такъв. А
сега веднага се изправи горе и ми кажи, Чичо Асене, повече няма да акам по време на работа. Кай да не се повтарям. Няма да акам по време на работа. Не можах да разбера къде няма да акаш. По време на работа, сър. Не те чух къде. Няма да акам в работа, Ще си акаш само вас. Да! Каква е това преразхода? Да! Ако го извикаш като лъв, ще е по-добре ниско интелигентен ръб. Това прозвуча като женска горива в цикъл. Опитай пак неадекватен глупако. Не ми викай в лицето гнусно лайно. Слушам, сержант, той вярно! Колко ти струват очилата? 220 лева на промоция. Какво ще кажеш да те ударя с дясната ръка и да ти промотирам лявото стъкло? да го правите, сър. Едновременно с мен ли ще говориш, когато аз говоря? Съвсем не тъй вярно. Какво казваш тъй вярно? Какво е това? Да не говоря примерно и сега. Говориш, защото пред теб сега съм аз. Абе ти си толкова малумен, че можеш да се загубиш дори в асансьор. Ами не, в асансьор няма. Защо в асансьор няма? Защото ще отворя вратата и ще изляза. Защо смяташ, че кретен като теб ще се ориентира и ще открие вратата? Погледни се, толкова си прост, че чак си ми сложен. Не сте прав, сър. Малче, ако ти избухаме една плесница с дясната ръка, ще се разлетиш като страница от вестник из цялото помещение. Чуй ме внимателно сега. Искам да те попитам, баща ти ще се сърди ли, ако ти еба мамата? Да, принципно да. Тогава му кажи да не се притеснява, защото като гледам неговото творение, имам чувството, че колкото и да съм красив, ще ми се роди нещо още по-ужасяващо от това, което в момента виждат очите ми. Не сте прав, старшина. Много ли си сигурен, бе, мухна? Да, точно така. Аз съм сержант, а не старшина. Старшина ще казваш на леля си, когато е... Има да има, пак съм аз мангали, разбрали, лято е, слагай сандали. Обръщам шапката, защото сме пияни. Нямам банани. Всичките зад не са нагърмяни. Наркомани. Мръсна жега, пак сме почерняли.